Здравейте, приятели! В това видео отново ще ви покажа част от уникалната продукция на италианската оръжейна компания Davide Pedersoli, която може да откриете единствено в оръжейния ловен магазин Black Powder в град Велико Търново. Днес за вас съм подготвил едно уникално оръжие, което смело можем да наречем изящно бижу. Това е репродукция на кремъчен пистолет от 1820 година, изработка от придворния оръжейник на Наполеон Бонапарт Франсуа Боте. Точно така се нарича и моделът на Pedersoli Боте First Empire. Пистолетът е изключителна лимитирана юбилейна серия, като са произведени само 200 броя, което е отразено и в долната част на надръжката на самия пистолет върху металната апликация на тепелика. Пистолетът е изработен от изключително качествени и скъпи материали, селектиран орех за дървената част, ръкохватката е направена с накатки, което прави захвата изключително удобен. Върху кремъчния механизъм има надпис Manufacture à Versailles, което е реплика на тогавашните обозначения на придворните оръжия, произведено в Версай. Франсуа Боте е любимият оръжейник на Наполеон Бонапарт и този модел е бил всъщност и любимият модел пистолет на самия Наполеон. Този кремъчен пистолет е, освен луксозната си колекционерска изработка, той е предназначен също и за спортна стрелба по изискванията на Международната федерация по стрелба с преднапълнещо оръжие. Калибърът е 45, като е гладкоцевен, което е точно с изискванията на Международната конфедерация за този клас оръжия. Гладкоцевно оръжие, кремъчно. Цевта е 25 см, а общата дължина е 40 см на този пистолет. В долната част имаме шомпол, дървен шомпол, който завършва, на крайника му е от естествен рок. Тепеликът на този пистолет, това е една апликация на Медуза Горгона, което е точно в стила от това време на френският оръжейник Никола Боте. Цевта е с кафява оксидация, изключително красиво е направена, а спусъкът е тип Шнелер, но е единичен спусък, който работи последния начин. Първо положение, това е предпазител положение. Следващото положение е бойно положение, като спусъкът се натиска напред и по този начин активира шнелера, нали, прави самия спусък по-мек и удобен за спортна стрелба. И с едно много леко докосване се активира самият чук.
Ето, искам да ви покажа отблизо изработката на този красив и уникален пистолет. Виждате ръкохватката, виждате дървото. Това е селектиран орех. Ръкохватка с накатки за удобен хват. Виждате и апликацията на медуза горгона. А тук, в тази част на метала, е написан номер 53 от 200. Това е номер 53 от 200. Направени са само 200 броя и повече няма да бъдат произвеждани. Пистолетът има регулируеми мерник и мушка. Ето тук може да се види, че мушката е на лястовича опашка и можем да я коригираме наляво или дясно, според желанието. Мерника също може да се коригира нагоре или надолу. Така че от това уникално бижу можем да направим един изключително точен, функциониращ пистолет за стрелба по мишени, за спортна стрелба. Цевта се държи на тези два клина. Те с леко чукване се избиват двата клина и цялата цев пада. Тя се държи тук отзади на един зъб. Нали, единствено, което трябва да направим, е да чукнем тези два клина, да ги извадим и цевта може на ръка да се свали, което е изключително удобство. Ето, показвам още веднъж първо положение, което е и предпазно положение. В това легенче се подсипва черния барут, малко количество финосмлян чер барут. Знаем вече, че тези оръжия стрелят единствено с черен барут, след което се затваря огледалото, издърпва се чукчето на бойно положение, след това, ако искаме да активираме шнелера или да омекотим спусъка, натискаме напред самия спусък. Тук виждате, че има едно болче, с което се регулира вече самата мекота на спусъка. За това са фини настройки, които могат да направят стрелбата с този пистолет изключително прецизна. И след като сме активирали шнелера, с едно много леко докосване, вижте как освобождава петлето. Нарочно го задържам, за да не го удряме. И стрелбата може да бъде изключително прецизна. В тази страна на цевта са написани обичайните надписи от фирмата, серия номер, клеймото на фирмата, Black Powder Only, имаме калибър 45 и печати за изпитание с черен барут. Оказва се, че нашият магазин Black Powder притежава не един, а два от тези уникални пистолета, които са общо 200 произведени в света. И другото интересно е, аз така не им бях обръщал внимание, но получих в последните дни така няколко имейла и обаждания с запитване към нашия магазин дали имам наличен точно този модел. Оказва се, че вече е изчерпан в фирмата производител и де-факто никъде не се предлага, няма в момента никъде предлагане на точно този модел, защото 200 бройки са изчерпани, а при мен се оказва, че има две бройки от тази уникална серия. Едната е под номер 53, а другата е под номер 30. Имаме и
сертификати към самите оръжия, сертификат за автентичност, в който е написано, че аз бил подписания Пиранджо Педразоли, президент на Давиде Педразоли и компания, удостоверявам, че изключителният пистолет Боте First Empire, Първа империя, който така се нарича според техния каталог този модел, е произведен в лимитирана серия от 200 екземпляра от номер 001 до 200. Тази лимитирана серия е произведена по случай 200 годишния юбилей от първата година на Наполеоновата кампания в Испания. И това е във връзка с за да бъдат възпоменати всички командири, които са от френската, испанската, английската и португалската армия, които са загинали с смелост и героизъм в битките в тази война. В настоящия сертификат е написано, че този модел е номер 53 и подписа на Пиранджело Педразоли. Имаме и златния печат на фирмата. В другия сертификат е написано същото, отново с златния печат на фирмата, като тук стои номер 30 за другия пистолет. Искам също да покажа, че този пистолет може да се предлага и в луксозна махагонова кутия, която може да погледнете, е облицована с симплюш. Има в едната страна също апликация, гравирано на стъклото, медуза горгона. И това е изключително бижу, може да бъде поднесено като един невероятен подарък или да бъде част от колекцията на някой изключителен ценител на оръжията и по-скоро редките оръжия. Още веднъж да кажа за този пистолет, тежестта му е 1 кг. Изключително красиво, елегантно, луксозно оръжие, което освен за колекция може да се използва по всички правила на Международната федерация по стрелба с преднопълнащо оръжие и за спортни цели. Спусъкът е с Шнелер, единичен спусък, но с Шнелер, което прави стрелбата с това оръжие наистина удоволствие. Мушката е регулируема, така че наистина могат да се постигнат доста сериозни постижения с този тип оръжие. Освен че е колекционерско, красиво, елегантно, това е едно напълно функционално оръжие, което се закупува единствено с лична карта и не е необходимо да се регистрира в КОС, ако е за колекция. Ако искате законно да го използвате, трябва да станете член на нашата спортна федерация, Българска федерация по стрелба с преднопълнящо оръжие, и тогава може да го регистрирате за спортни цели, като имате право да се закупувате черен барут
и да стреляте съвсем законно на стрелбище и състезания с него. Може също да се регистрира за културни цели и да се използва по различни реконструкции и възстановки. Иначе самото закупуване става абсолютно свободно, единствено с лична карта. Така стои въпроса с оръжията с черен барут. Още веднъж ще покажа това уникално, красиво оръжие. Като имаме честта в нашия магазин да имаме цели два броя от тази вече изчерпана серия от 200 произведени бройки. Благодаря за вниманието!